Опа, правим клипче, Деси. Правим филмче. Давай, излезе да видим другите как ще излязат. Ей, какво ли има там? Нищо няма, май. Не съм, Десислава още се пречистява. Деси, аре, бе. Дес много грехове си натрупала, бе. Много е хубаво. Много е хубаво там. Деси тук ще живее вече. Нещо има там! Бягай. Но тук ме е страх да мина. Ми изчакай тук до мен. Баба, иди, тя излиза. Малко проблеми изпитва, но ще се справи. Ето, ние вече сме пречистени. Кой е това грешник сега? Трудно минаваме. Стойте си от другата страна, бе. Вие не сте за тук. И без това ме е страх. Аз трябва да съм внимателна. Кой е следващия? Слушаха ли грешниците? Сигурно са много грешни, другите не могат да минат. Вие да се държиш така на една страна стъпва. И така мога. Не, колко бързо излезе. Ще се върна. Виждаш ли? Давай, заснете си. Хоп! Стига пак. Дай. Добър ден. Деси, пак ли тук, бе? Да, здрасти. И още един. Чакай, ма, бе. Не, айде се да не правиш. Какво е това? Ако си оставил там желанието, не ди да го четеш. Ди. Аня паня хана Нямам прещаме на яс. Снимай. Ари, Деси. Ние се мушихме на бачо Киро. Добре, ще направим за да ходихме хвана преди за много тебе. навък. Не, здрасти, тук, моля ти, Деси! Хайде! Няма. Виж вулкан, какво там? Там няма вълк. Ти не го виждаш? Няма вълк. Малко да излизате! Бягай, Деси! Внимателно, спокойно, не дей бързо. Бързай, Деси! Те ще чакат. Вълк Спокойно. идва, Деси! Няма вълк. Не първо мен, после теб. И Марти го оставихме на вълка. Марти за те да е Знам, че там на Иван Редките са мускали пред